Последния път, когато турист реши да се разходи до руската страна, в рамките на 10 минути 3 норвежки войници го прибраха, отведоха го за разпит и го глобиха с $3000. Преди войната в Украйна, руснаците се редяха на опашка, за да преминат границата и да пазаруват в Киркенес. Руските купувачи вече не можеха да преминават границата и най-големия универсален магазин с отстъпки в града не успя да оцелее. Този район и тази общност в една обикновена събота идваха около 1200 до 1500 души през границата, за да пазаруват в магазина в Киркенес. Щом границата затвори, те изчезнаха изведнъж. Те изчезнаха за една нощ. Художника Евгений Гоман беше министър на културата на руския регион Мурманск, но той почувства, че свободата на изразяване е застрашена. Затова премести семейството си в Норвегия месец преди началото на войната. Видяхме някои хора, които се приближаваха и се опитваха да съборят едно от произведенията. Два възстановени гранични поста пред неговата художествена галерия сега са се превърнали в политически натоварени символи. Чувствам, че диалога е малко по-напрегнат. Мисля, че много от тези, които подкрепят Русия, сега се самоцензурират, защото това не е популярно мнение. И според мен това е жалко, защото е важно да се комуникира по тези въпроси, дори и да не сме съгласни, дори и да сме напълно несъгласни. Ако не общуваме, това ще доведе само до хаос и разрушение. Министърът им казва, че преживяват най-сериозната ситуация със сигурността от Втората световна война насам. И иска общностите да бъдат подготвени. Сега във всички наши страни, в страните от НАТО, които граничат с Русия, знаем, че има много активност от страна на ФИНС, ССБ и руските власти. Опитват се да влияят, да манипулират, да се подготвят за евентуален саботаж. Също така засилихме собственото си наблюдение чрез службите за сигурност, така че те следят тези неща и знаем доста добре какво се случва. И също така информираме населението, че това са дейности, които могат да ги засегнат. Могат ли да се чувстват в безопасност и сигурност в тази общност? Разбира се, трябва да вземем определени мерки за сигурност, защото сме толкова близък съсед на Русия, но искаме хората да се чувстват щастливи тук и да имат, знаете, желание да останат тук. Защото това също е част от цялостната концепция за отбрана. Че имаме икономика, че имаме хора, че имаме семейства, че имаме нормален живот тук, тази част на страната.